Нашия бизнес всъщност дава възможност на всеки човек първо да има бизнес и второ да изпълни именно тези мечти, за които често пъти не остава време, дали да делегира, да има екип, с който да работи и да стигне по-нависоко, да може да си вземе почивка и да не е постоянно активен и всъщност бизнеса да продължава да работи. Именно това е нашата мисия и цел, да направим това възможно реално за повече хора, които искат да живеят по най-добрия начин, като имат свободно време, но за това пък знаят, че всичко зависи от нас и момента да се включиш винаги е вчера, така че ние те очакваме днес. Това е една възможност за всеки, който иска да постига повече, да работи откъдето иска, когато иска, с когото иска и всъщност да постига всеки нов връх, аплодиран от именно хората, които сам е поканил в своя екип. Да бъдеш менеджер не е фикс идея. Това наистина става призвание и лидерът не е просто дума, защото ние изграждаме такива и помагаме на всеки, който иска да постигне именно лидерство, директорска позиция или просто да бъде най-добрата своя версия в консултирането, финансовите услуги и предаването на обучения и научаването на хора, които искат да следват и могат да бъдат следвани. Ето това е нашата възможност и това дава нашия бизнес на всеки един от хората, които биха искали да усетят именно вкуса на собствения бизнес. Цвети е космополитна дама с над 16 години опит като HR менеджер и работа с хора на няколко континента. След COVID тя решава и напуска корпоративния свят, започва собствен бизнес. Канят и във водещ европейски брокер финансово планиране. Мисията за повишаване на финансовата грамотност в България мотивира. Днес Цвети развива свой екип, води, обучава, презентира и печели. Търсиш ли такъв лидер и екип, с който да успяваш? Обърни се към Цвети.